Какво избираш? 100 лева или безплатно да ти монтираме LED кружки на фаровете в Xenon LED Center? Бих избрал и двете. Няма как и двете. Не мога да направя някакъв компромис. Не може. Тогава дай LED кружките. Айде, заповядай при нас и да ти ги монтираме. Благодаря. И добре, че този клиент избра да сменим кружките му с нови LED, защото вижте само какво беше осветлението на автомобила му преди. Избираме подходящите кружки за автомобила, в случая това са кружки H7. Отваряме капака и започваме монтажа, който при нас отнема само 30 минути. За сравнение, при старите халогенни кружки имаме 1400 лукса, докато с LED кружките, които монтирахме, отчетохме 6 пъти по-силна светлина. Освен добре осветен път, получавате вашите кружки с 4 години гаранция от нас. Какво мислите за крайния резултат? Много е добре. Особено визуално е перфектно. А какво мислите за разликата в самото осветление? Супер, много повече се вижда, отколкото преди. Ако и вие искате такава разлика в осветлението на вашия автомобил, поръчайте през сайта на xenon.bg.